Следващата ни гостенка умее да вади картофи. Разбирате ли? Да сади дървета, да интервюира холивудски звезди и да приготвя вкусно мексиканско чили. Ти, кое от тия всички да ги можеш? Замълчи. Не ги мога, но мога да ги консумирам. Да. Когато не прави всичко това, което Сашо изброи, е актриса и то активно играеща, но най-вече е майка. За трудния баланс между работа и семейство, звездните срещи и сълзите от радост ще поговорим сега с нашата колежка, водеща на тази събота, Диана Любенова. Здравей. Здравейте, много ми е приятно. Диди, на нас и още по-предно. Вече на тази събота водеща. Не и на тази неделя. Да, само на събота. Честита неделя. Да, наистина е така. Само си скъпаш. Сега мога да и се наслаждавам на неделята. Много, много пълноценно да пътувам, да се забавлявам и да съм си със семейството. Че ви е новина. Да, така е. Така е. Откривам неделята. Да. Защото вече 8 години се жени сме колеги. Без уикенд. Без уикенд. Сега можем да му се наслаждаме. И какво е първото нещо, което направи първата свободна неделя, ако събитийно става просто? Събитийно е. Заминах за Париж, за да видя в последния възможен ден, опакованата триумфална арка. Много злополучно пътуване беше. С дъщеря ти София? С моята дъщеря София, да. Беше, казвам ви, по-кошмарно пътуване не съм имала в живота си. Сериозно? Не в живота си. Айде да слушаме. Да, да. Ами, първо, че заминаването беше доста така на ръба, защото близък член от семейството ми се разболя от COVID. Слава Богу, след вакцинация всичко е наред. И аз бях на ръба да тръгвам ли, да не тръгвам ли. В крайна сметка, билети и хотели бяха направени, резервациите, да, вече, така че заминахме. Таксито не чакаше на летището, хотелските стаи не бяха тези, които, но това са дребните проблеми. Да. Тръгваме в неделята сутрин, за да видим опакованата. Пристигнали сте вече? Пристигнали сме, да, да, да. Се в някакви стаи? В някакви, които, да, не бяха тези, да, които бяхме поръчали. Тръгваме. Знаехме предварително, че този период, за който сме там, ще бъде дъждовен, така или иначе, подготвени с чадъри, така, за да се предпазим. Вървим от хотела до арката. Вир вода бяхме вече. Не мога да ви опиша. Детето не мрънка, тя се вълнува. Тя се вълнува. Тя е на 10. Стигаме там. Ахка, охка. Наистина и беше много приятно, красиво. Аз, разбира се, бях подготвила преди това, за да може да усети всичко, за което съм ми разказвала. И тя беше много впечатлена. Но мокри сме и решаваме, че след като я видяхме, не можахме съвсем да и се насладим, защото заваля наистина пороен дъжд, смразяващ вятър, ние мокри до кости, си казваме, добре, нека да отидем до Лъвора, там поне, нали... Да се приотим в Лъвора. Да се приотим на топло и на сухо. Отиваме, искайки да се сгреем, влизаме в кафенето на Лъвора, поръчваме си по един хубав ментов чай, който София без да иска, защото в Франция са най-малките масички на света, нали? Два хубави големи чая, които се обръщат върху мен. Вау! Опарена, нали? Но така запазих се обладани, защото като видях нейната реакция, тя се разрева. Извинявай, мамо, хиляди пъти. Така да е, попарена. Поне се сгряла рязко. Качваме се в асансьора на Лувъра. И засядаме. Да. В асансьора на Лувъра. Това е късмет да засядеш. Тя с мокрите дънки. Аз разбирам да заседеш в асансьор в Люлин. Не, човек. В асансьора на Лувъра. А само двете ли бяхте в асансьора? Бяхме в компанията на моя продуцент Весела Кисьова също. Тя беше инициатор на това пътуване. И слава Богу, че имахме такава хубава компания. Трите много се забавлявахме. В асансьора попадаме с други готини хора, слава Богу. Един французин местен, който очевидно познаваше на пръсти Лувъра, неговата приятелка азиатка и един човек, който в последствие разбираме, че той работи в Лувъра вече 10 години. Асансьорен техник? Не. Оказва се, че има кафене в Лувъра и ни покани след като вече излязохме. А колко време седяхте в асансьора? Около 45 минути. И не мърдате вътре? Защото... А клаустрофобия, паника? Ами, в началото, понеже ти си с маска, имаме на снимка, когато съм ви паратила от асансьора, не знам дали мина, но така де, ние сме с маски. Човека, който в последствие разбираме, че работи в Лувъра, натиска бутона и започва да говори на френски, елате да ни спасите, ние сме Фели Койси асансьор и аз, за да, понеже София видяха такива и очите, как ние заседнахме ли, аз казваме ми, да, ама и Саша ни извадя, спокойно, нали? Това е част от атракцията в Лувъра. Той казва, ето сега, ето това е снимката, да. Ето това е снимката. И
той казва, моля ви се спасете, ние казвам, нямаме въздух, елате. И аз започнах да разигравам театър заради Неви. И сега и си казвам, вижте сега, тук няма начин да няма алармена система. Вадя електронната цигара и почнах да пуша. Те се заливах усмят. Азиатката извади етерично масло на капани по маските. И им казвам, сега искате ли, като излезем, като отворят вратите, ние долу да сме налягали и сплезели езици. София толкова много се забавлява. Този човек ни казва, сега представяте ли си, навън излизаме, чакат ни управителя на Лувъра, дава ни по един паспорт за едногодишен абонамент, тук да си влизаме и излизаме, както е редно. За компенсация. И аз казвам, чудесно би било това, нали ние уж работим като медия, би трябвало да влезем безплатно, не влязахме безплатно. И той казва, чакайте сега да ви покажа тук на телефона 30 снимки на дисплей в Лувъра, експонатите ги няма. И той казва, аз идвам заради това, това, това и вижте, това го няма от 2013. Ето затова викам и искам да говорите. Кажете, че има експонати, които липсват. Да, те са някъде по света и се гледат. Абе, много се забавлявахме. Имаше ли компенсация? Нямаше. Извадиха ни техниците, които отвориха вратите, трима души, които стояха, казаха, стойте вътре. И аз казвам, да, стойте. Той казва ми, не знам на къде ще тръгне, дали ще тръгне нагоре, надолу. Ще да питам, вие бяхте се, кажи го, заседнали на нивото на изхода или някъде по-надолу, по-нагоре? На изхода, даже бяхме... Не е трябвало да се катерите нещо или... Не, нямаше нужда, не. Беше малко стъпало, излязохме. Така, и като излязохте от този асансьор, ти сигурно си мислила вече какво ли още може да ни се случи. Абе, беше страшно, ви казвам. Значи, само ще приключа, защото те са низ от неща, които ни се случваха. Слава Богу, не заседнахме в асансьор на Ефеловата кула, защото на следващия ден отидохме, за да погледаме Париж от високо. София даже имаше репортаж там с чаша от шампанско, празна вече, че предавала на живо от Ефеловата кула. Но, какво да ви кажа, заради музея Орсей, който нали, часове преди да отлетим от Париж, според мен ние закъсняхме, изпуснахме си самолета за София. Така. Но това, че го изпуснахме, не си казваме, добре, ето сега бързо трябва да намерим още друг полет, който да е някакъв връзка. Това беше единствения полет. На следващия ден нямаше полет за София. Намерихме полет, който беше през Мюнхен, хванахме го. Това е цял ден тичане по летище с това дете, което вървеше преди, тичаше преди нас и гледаше къде са изходите, на кой точно изход сме. Беше великолепна. Не бяхме пили вода целия ден от нерви и от минаване по граници, сертификати и такива неща. Качихме се на мюнхенския полет и той закъсня. И ние пристигнахме в Мюнхен. Самолета от София беше отдавна заминал и ние се оказахме в Мюнхен. На следващото летище стига. Вече... Втори изпуснат полет. Втори изпуснат полет. Нали, аз вече съм в несвяст от всичкото това нещо. Детето още не мрънка. Шатъл до хотел, нали, документите бързо станаха. Редиме се на опашка. Това е хотел, който се обслужва от компанията, която ползвахме. Опашка с дистанция. Стигам аз до рецепцията и той казва, вашия сертификат показва, моя сертификат, ами не, аз казвам, тя е по 12, но вече бях и направила от София, но той вече беше изтекал, нали, валиден две денонощия. Той казва, аз не мога да ви пусна. Аз казвам, как така ми, по нашето законодателство трябва да направим веднага тест. Тест на детето. Ето ви тест. Слизате два етажа надолу, там има туалет, там я казвам, аз вече съм на ръба на нервна криза. Казвам, вие сериозно ли? Вие знаете ли какъв кошмарен ден имах като че ли? Той ще казвам, разбирам. Вече да. И така да, направихме теста, пренощувахме и на следващата сутрин, 2 часа преди полета, бяхме на самия гейт. Да. Та хванахме го, прибрахме се. Но емоцията от Бибиано... Е голямо пътешествие. Не, беше кошмар, казвам ви, кошмар. И също всичко това почна от това, че изведнъж имаш свободна неделя. Представиш ли си? Дали от това, че имаш свободна... Да, може би трябваше да си... Вече не е било хубаво да имаш свободна неделя. Не, но си заслужаваше да видя опакованата триумфална арка. Наистина, там, само да ви кажа малко за арката, защото знам, че тук много се разбуниха духовете за, против. Не го разбирам изобщо този спор. В крайна сметка Христо ни предизвиква мигновено да видиш изкуството, което той прави. Той го постигна с мен. За себе си мога да кажа. Беше великолепно да бъда там, да го видя, да го пипна. Всичко ме впечатли. Тя се раздвижи от този бурен вятър, за който ви говоря. Като жива. Тя се оживи, тя се раздвижи. Вятъра минаваше през този плат.
тя наистина беше великолепна. Дъха ми спря, наистина. И виждайки хората, които са там, от персонала, който раздаваше част от плата, се запознахме с един българин. До него пък се спря германец, който бил тинейджър, когато Кристо е опаковал Райхстаг и каза, аз не си спомням емоционално какво се случи и затова исках да дойда да го видя на живо, защото съм бил малък, видял съм една опакована сграда, но дойдох за да видя сега на живо в зрялата си възраст какво е усещането. След това видяхме няколко, имаше две изложби, които бяха на Кристо с първопроектите на Айфеловата кула и на другите му интересни проекти, които наистина бяха великолепни с това, че, първо, че са изложени истинските него ръчно рисуваните и с плата, който той е мислил, че един ден ще се слушат тези проекти, но беше великолепно. И София щастлива? София беше много щастлива. Много, браво. Много, много щастлива. И това заради всичките тези перипети. Следващата пък събота я заведох в Лондон, за да видим баща. И тя каза, да, разбира се, тръгваме веднага. Браво. Каквото и да става. Е, ти как си се решила да тръгнеш? Ами да, не се бяхме виждали 3 седмици и беше време да отпътуваме. Да, да. Той работи там, снима Непобедимите 4. Така, Непобедимите 4. Да. А защо не снимат тук? Ами, заради закона за киното, който се точи вече толкова много време и те избират дестинации, където има възвръщаемост от средствата, които влагат за различните продукти. Примерно в Англия, разбира се, връща 40% от инвестицията, като това е гаранция, че след това ти отново ще се върнеш там и отново ще снимаш филм. В Лондон в момента, в Лондон в момента се снимат около 1200 филма. В точно този момент, заради точно този факт. Румъния връща 35% от инвестицията. Ние какво връщаме? Ние не връщаме нищо. Ние сме на нула. Да. И затова те се ориентират, ще снимат в Гърция, между другото. Непобедимите. Тук ще снимат, може би, само 2 седмици. Ето ти още едно перо, в което губим пари. Да, да, наистина. И то сериозни. Много сериозни. Много сериозни, защото това са милиони. Стотици хора, които работят в един филм. Само в един и филм. И милиони говорим, бюджети. Които идват от чужбина, които ползват нашите хотели, ресторанти и всякакви други неща. Да, бе, ядат, пият, ядат и се веселят. Да, тука, оставят парите, правят филми, идват известни хора. Има шум около България. Има шум около държавата. Толкова и от кой зависи сега това да се оправи? Ами, държавата. Ама от Националния филмов център? От Националния филмов център, от Министерство на културата. Ами да се вземат в ръце. Еми, надявам се. Добре. В Лондон сега, всъщност, очевидно, вие с София много пътувате, въпреки че тя е 2 на 10. Тя е голям пътешественик. Тя много обича да пътува. Много, много, много. Даже сега ме навива да я пускам сама да ходи да види баба си и лелите си в Америка. Но аз... Сега не ги е виждала, така ли? Не, виждала ги е, но иска да отиде до там сама. Пътува сама. И ти как мислиш? Ами имам някакви съображения, обмисляме го. То на тази възраст много хора още не са, децата още нямат право да пътуват с градския транспорт сами, нали, на 10. Не, на моя най-добър приятел, дъщеря му, тя 12 годишна, живее в Америка да, и тя направи вече, тя е малко по-голяма от София, направи тези някакво движения. И два си сама от Америка в България, от България сама се прибра до Америка, така че може. Възможно е, възможно, да. Възможно. Има придружител, който запъсва, знаеш. Но въпросът е, че от гледна точка на майчините страхове предвид възрастта на детето, аз за това го казах. А че, знаеш ли, относно... Сигурно ти се струва наистина един океан. Аз не искам да показвам пред нея моите страхове, защото така я плаша самата нея. Искам да е смела. Искам да вярва в себе си. И тя е в тази възраст, която иска да се покаже, че е голяма, че става голяма, че може и повече неща. И затова аз много деликатно давам стоповете, за да я стимулирам да е по-смела наистина. А сученето? Как са нещата? Сученето са добре нещата. Аз съм много щастлива от нея. Всъщност... Ти изискваш ли? Изисквам, да. Има списък с шестици в бележника, дори да няма формално бележник. Да, да, да. Изисквам от нея да полага усилия. Не ми е важно, защото в училището, което тя учи, все още нямат оценки. От до година започва оценяването. Но в края на всеки срок имат оценяване за прогреса, който е настъпил от предишната година. Така че това ме радва. Тя прави прогрес. Но искам да е свободна. Искам да може да избира, да пробва, да греши, но държа да полага усилия. А на 10 години има ли някакви, заявила ли е заложби, таланти или мечти, интересни, каква да бъде? Още пробваме, но тя иска да става актриса.
Да, и аз не съм и помагала в това. Някакси баща и повече я стимулира. Тя вече има зад гърба си 7 филма. На английски, да, защото говори перфектен английски с американски акцент. И така, печели кастинги. Наистина много добре се справя. Аз гледам само финала. Не присъствам на снимките, не уча с нея текстове. Да. Тя се справя прекрасно. Но иначе пробваме различни неща. Тя язди, играе тенис, свири на пиано. А ти какво правиш, ако имаш някакво свободно време, което да запълниш с нещо различно? За себе си. Ами какво правя? Спортувам. Какво? Спортувам. Ходя на пилатес 3 пъти в седмицата и съм изключително щастлива, защото много изхвърлям енергия. А ти на машините ли уния ден? На машините, да. Да, пружините. Да. Yes. Много е хубаво, особено над 40, когато трябва да полагаш усилия, но пък да не е много хард, да не е много тежко и трудно с дигането на тежестите. Там някакси повече се работи с твоята. Но ти да продължаваш да си работиш яко, защото и в театъра играеш. Да. Две думи за театъра. Ами, това е положението са при новите мета. Имах преди две вечери представления в Пловдив. Беше първата ми среща за сезона с публиката и беше много вълнуваща. Сега с новите рестрикции не знам какво ще се случи. Не знам. Не искам да спирам да играя, защото паузата беше много дълга. На 30%, на 50%, в този ъгъл падат представления, в онзи ъгъл не пътуваме. Това много ме вълнува. Това е начинът, по който аз съществувам. Искам да съм на сцената, освен в телевизията. Но се притеснявам от тези нови рестрикции, макар че бидейки в Париж и в Лондон в една седмица видях, че този модел работи. Но той наистина е модел добре. Модел с сертификатите. С сертификатите, с проверката в Лувъра, в Орсей, където искаш, в която галерия, винаги има някой, който те посреща и ти иска сертификат. Ако ти е изтекал сертификата до, в смисъл на такова пешеходно разстояние от 3 минути, има аптека. За местните беше безплатен тест, за да можеш да влезеш веднага на момента. За чужденците беше, мисля, че 10 или 15 евро. Така беше ситуирана. Само бързо, че нямаме време, защото да ни кажеш за тази събота. Аз да ви кажа само по това повод, е сега една наша приятелка, която е фитнес инструктор и отутре тя реално не може да практикува, знаете, своята професия. Може. Не, може ако има, но ето тя, жената, иска да си направи. Оказа, че ти не можеш да си направиш сега ваксина, така трябва да минат стъпки и процеси. Тоест, първо трябва да се запишеш, трябва да кажеш каква ваксина. Да ти дойде реда. Тоест, това ще отнеме не знам колко време, но може да отнеме и седмици, може и месец да отнеме. А при нас ваксините им стича срока на годност. Ама не искам да кажа, че ти реално ето искаш да се ваксинираш. Да. Но не можеш. И това означава, че тя месец може би ще бъде без работа, докато дойде времето, разбираш ли? Не знам, аз... Но това е друга тема. Кажи за тази събота с две думи, какво да очакваме? Очаквайте, надявам се, само хубави интервюта от мен и от Жени Марчева, с която много обичам да работя. Ние вече сме стикован екип. Много се уважаваме, много... някакси има симбиоза между нас и това е много жизнено утвърждаващо, защото нашата работа взема много голяма част от живота. 90% сме. Гозвезда, която да ни издадеш? Сега ще гостува тази събота. Чакайте, че още исках да кажа уикенд. Тази събота ще бъде Любо Киров, Влади Въргала, Нина Николина при мен. Ще ви гледаме. Благодаря ти много.